Наш гост в утро в нашия град е Славничка Ангелова, главен експерт детски градини към дирекция образование, младежки дейности и спорт, община Варна. Добро утро! Добро утро! Ще си говорим за детските градини. Колко летни групи за забавачка и за какъв период от време се откриват? Това ми е първият въпрос. Разкриват се две целодневни групи, временни, които са за периода най-активния летния през август, за 60 деца. Групите се разкриват в двата най-натоварени района. Това е район Приморски и район Одесо. Съответно в ОДЗ 4 Чайка за Приморски и в ЦДГ Звездичка в Одесос. И на двете места в двете детски градини по 30 места. За първи път по предложение на кмета на община Варна се предлага такъв тип социална услуга за летния период. Закона го позволява, но за първи път се случва в реално време. С цел да се подпомогнат една значителна част родители на неприети деца в един работен за тях период от време. Вместо да пребивават на село при баба и дядо в различни частни занимални, общината направи всичко възможно в летния период да подсигури две такива възможности, за да бъдат децата им в детска градина и да бъдат облекчени в рамките поне на един месец, преди всички официални други класирания. А има ли някакъв капацитет? Да, местата са 30 в едната и 30 в другата детска градина. Това е една нормално оптимизирана бройка за група, която да се надяваме, да има подадени заявления, но и след днешното ни предаване родителите ще бъдат по-активни и ще преосмислят възможностите и организацията на времето си. Да, мисля, че това е една много добра новина за всички родители. Целодневни ли са групите и за каква възрастова група деца говорим? Целодневни са. Това е основно желанието при кандидатстването за детските градини, да бъдат на целодневна организация. Тъй като периода на приема за първа група 2011 все още предстои като възможности, това е един социален жест към родителите, които не са приети за деца 2010 година, които са родени. Това са миналогодишните първи групи. Целта е родителите, които работят и двамата, това е едно условие, което се поставя в документите, т.е. родители, които наистина нямат никаква възможност да им се предостави услугата детска градина през този летен период. 2010 родени от миналогодишните първи групи. Документите. Какви документи са необходими? Да, интересува вероятно родителите да представят служебни бележки, че са работещи и двамата родители. Съответно, с всички изисквания към тези бележки, да са с изходящи номера, печати, булстат на фирмите, т.е. да носят все пак една обективна информация. Акта за раждане и копия от него, и молбата, която ще входират като желание да постъпи детето. Тоест, никакви други документи не се изискват, което е смисъла на тази предложена лятна форма, максимално облекчено кандидатстване в рамките на един активен летен месец да се предостави тази услуга. А до кога се приемат документи? Документите две седмици вече тече. От 21-ви беше за първи път оповестено след решението и на Общински съвет Варна, който утвърди тази предложена от кмета социална услуга и приключват на 31 юли. С цел все пак да имат време да подготвят медицински изследвания, които са задължителни, все пак се влиза в детска градина, за да имат един пълен месец на посещение. От 1 август ли вече? От 1 август, разбира се. Сега, ако те си подадат заявленията, бързичко се прави организацията по медицинските изследвания, няма проблем. А какви са условията за постъпване в детски градини? Само родителите да работят ли това? Да са работещи родители, защото се предполага, че това са хората, които изпитват потребността от помощ, която да им бъде оказана. И се предполага, че са затруднени, децата им все пак не са приети.
Няма да има класиране, което така имаше питания от родителите чрез електронния регистър. Това също е направено с цел бързо и облегчено да кандидатстват във време, отиват, поставят документи. Ние не ги поставяме да се съревновават в ситуация. Тези, които имат нужда, записват се, получават входящ номер от детското заведение и от тук насетне остава само те да свършат своето, да направят медицинските си изследвания. Съответно да внесат депозитна такса, това е задължително съгласно наредбите за местни данъци и такси. Тази депозитна такса родителите ще си получат обратно, когато приключи времето на пребиваване на децата им. В какъв размер е тази такса? Размера на таксата е нормалната месечна такса за детска градина, 48 лева. Това е размера на депозитната сума. Съответно, размера окончателния на таксата се формира съобразно броя присъствени дни на детето за този месец август. Колко максимално са дните, които може да присъства детето? Ние сме фиксирали до 31-ви, всъщност до края на месеца, работните седмици, но като календарно до 31 август. Да. А за подаване на документи за посочените групи има ли значение района по местоживеене? Да, хубав въпрос, благодаря, че ме подсетихте. Не. След като приключат основните класирания, като процедура, винаги общината разтваря възможностите, защото нали, съответно и местата, които се разкриват, не са регулярно за даден район, а из целия град. Затова всички родители, които кандидатстват, трябва да знаят, че тези места са без значение на административния район по живеене. Просто да се организират и да преценят възможностите си като организация на време и пътуване, но по нашите предварителни проучвания ние сме ги обезпечили в тези два района, защото фактите показват, че потребността от тези места е най-голяма в тях. Ами ако детето е във Владиславово или Аспарухово? Ние и сега имаме такива ситуации, в които се разкриват места в различни райони. Родителят ще прецени възможността си как и къде може да пътува. Но пак казвам, че и при сегашния прием имаше незаети и продължава да бъдат да има такива незаети места в Владиславово и в Аспарухово. Затова считаме, че по нашите данни, които имаме, това са двата района, които изпитват необходимостта и потребността, а останалата част от родителите, разположени в другите райони на живеене, да преценят своите възможности. Ще има ли разкриване на допълнителни места и кога? Убедена съм, че това интересува изключително много родителите. Хубавата новина е да, ще има такива места. Община Варна направи всичко възможно и активно протича строителството на двете нови детски градини. Те са ситуирани в район Приморски. В момента тече това строителство. През есента се надяваме съобразно договорите им на строителите и изпълнители да бъдат готови обектите. Това са две детски градини, които обезпечават общо, казвам, 330 места. Това далеч не е малко. Допълнителни възможности ще има още извън тези 330 места, които според практиката през последните 2-3 години, която се утвърди, родителите предпочитат някои децата на 5 и 6 години да ги записват към училище. Законът позволява подготвителните групи да бъдат детска градина и в училище, което освобождава места и, както ние професионално го наричаме, редуцираме групите и тези места се освобождават за деца на 3 и 4 годишна възраст, които са основно на практика приоритет на детските градини, тъй като 5 и 6 години годишните деца за закона позволяват и обезпечаваме такива места и в училищата. Така че при всички случаи предварителните проучвания показват, че такива възможности ще има от места от оптимизация. Такива имаше и миналата година, които ние разкрихме през септември. Вероятността да има такива е много голяма и за тази есен. Така че през есента ще има нови допълнителни места.
Ще бъде ли решен проблема най-после? Ами, проблема максимално ще бъде решен, но трябва да се отчита един много важен аргумент, който няма как да бъде прогнозиран. Това е имиграцията и движението на хора непрекъснато. Така че не можем да кажем с тънко броене до 0-0-0, нали, обезпечаване на места. Максимално ще бъдат обезпечени с възможности родителите, но няма как тук да се каже на 100%. И сега вече има запитвания за новите места от родители, които примерно не са участвали въобще в класирането на 31 май. Пропуснали са възможността по една или друга причина, но да, те ще кандидатстват и ще имат такава възможност. Тоест, това е една група хора, които по една или друга причина са във Варна и имат правото да кандидатстват в детска градина. Това беше за есента. Да ви върна отново малко на летните групи. Всъщност, откъде дойде предложението? Беше ли, понеже казахте, че кметът... Да, това беше предложение на кмета на община Варна, което беше гласувано от Общински съвет Варна. И пак искам да заявя, че това е един вид нова социална услуга, като форма на организация на летния период, услуга за родителите, която се прави за първи път. Преди години се направи по часовото гледане на деца в детската градина, присъствието на деца. Сега всъщност се счита, че това е един нов жест на социално. Ще видим социална услуга. Какъв е интересът на родителите? Предполагаме, че тя има бъдеще, тази форма. Нова е за родителите. И всичко ново, разбира се, се изисква време, за да стане достъпно като информация за родителите и да го реализираме, но се надяваме, че това ще се получи. Тоест, зависи от това какви са резултатите сега, дали до година отново ще го има? Да, предполагам, че така ще се получи. Интерес има, записват се родители, но все още има свободни места. И това е така нашето желание, въпреки че новината е разгласена в електронния регистър, в медиите, на сайта на община Варна. Моето присъствие тук има за цел да оповести още по-вече новината, че има такава възможност родители, които сте в затруднено положение, кандидатствайте. Тоест достатъчно са информирани хората. Да. Вече да. Се знае. Ами благодаря ви, мисля, че изчерпахме темата, казахме всички важни неща. Благодаря на Славничка Ангелова, която беше тук при нас в студиото.